Най-висшият орган в държавата ни, а именно Народното събрание, представлява окупирано учреждение и внушава смут и усещането за военно положение. Около това мнение се обединиха бургаски народни представители от политическа партия ГЕРБ. Те отправиха питане към вице-премиера и министър на вътрешните работи Цветлин Йовчев, кога ще бъдат премахнати загражденията. Загражденията и тези огради, които са около Народното събрание, са символ на нещо. Някой не е доволен от нещо. И те стоят вече, обаче прекалено дълго време вече. Вътрешният министър изтъкна като аргумент за изграждане на загражденията нарушението на обществения ред от страна на протестиращите. От 14 юни 2013 година ежедневно в София се провеждат незаконни протестни мероприятия. При много от тези протести грубо се нарушава обществения ред. Има опити за насилие спрямо народни представители и служители на българския парламент. В някои случаи протестиращите нанасят щети или рушат държавно и общинско имущество. В други случаи са демонстрирани ясни намерения за незаконно проникване в сградата на Народното събрание. В тази връзка и съгласно член 7, алинея 1, точки 5 и 7 от Закона за МВР се определя зона за сигурност и се разполагат заграждения за охрана на стратегически обекти. Периметърът на загражденията се определя в зависимост от конкретната ситуация и заплахите за сигурността на охранявания обект. В заключение мога да ви уверя, че в момента, в който отпадне необходимостта и се нормализира ситуацията, загражденията около сградата на Народното събрание ще бъдат премахнати. В правото си на реплика в парламентарната зала народният представител Димитър Бойчев визира не само грозните заграждения около събранието, които плашат минаващите, гостите на столицата и евентуално инвеститорите. Също и бронираните коли и струпването на органи на реда. Определено обстановката около сградата на Народното събрание не е нормална. Не е нормално от гледна точка на загражденията, които са поставени, и то извън периметъра, който ги фиксира в закона. Не е нормално струпването на толкова служители на Министерството на вътрешните работи. Не е нормално техника, коли, брониране на жандармерията да бъдат около Народното събрание. Имаме чувство, че ние се намираме в затвор. Загражденията ще бъдат премахнати, когато спрат протестите и липсват нарушители на реда, но няма да спрат работата на правителството, отговори вътрешният министър Цветлин Йовчев.